А сега шок, скандал и бомба. Учебен автомобил за блондинки в столицата. Ще ви представи сега на живо Гергана Найденова. Гери, здравей, очаквах да е розов. Здравейте, здравейте на всички зрители на социална мрежа. Включваме се на живо от полигона в Дружба. Днес съм решила да съм полезна на всички бъдещи шофьори, даже шофьорки, било то дори и блондинки. Скъпи дами, ако имате някакви притеснения, че ще ви е трудно да се научите да управлявате автомобил, то забравете ги веднага. До мен е инструктора Милен Бошков, който на пръв поглед обучава курсистите в един така обикновен учебен автомобил. Но всъщност това не е така и сега той ще ни разкаже какво е необикновеното на неговата учебна кола. Здравей, Милене! Този сив звяр, както вече го наричат в интернет, се превърна в сензация в социалните мрежи. Сега обаче ти ще ни кажеш защо. Здравейте! Стана сензация от една обикновена снимка, която придоби твърде много популярност. Имаше той положителни отзиви, имаше според някои малко отрицателни. Повърна се за това, заради което съм сложил на двете колонки отпред на автомобила. Това, което е типичното ляво и дясно, което много често хората ги бъркат. Те не ги бъркат за това, че не го знаят какво е това ляво и дясно, а от знак на притеснение, на бързане от обикновеното ежедневие, често се допуска такива на пръв поглед елементарни грешки. Ти самия от колко години си инструктор? От около 3 години и половина. Сега искам наистина да кажеш, понеже сам спомена, някои от коментарите в интернет не бяха много положителни, даже така засипаха с обиди жените, нас, женската половина. Вярно ли е, че ние сме по-неориентирани и всъщност ни е по-трудно да се научим да шофираме? Еми не е вярно. В моята кратка практика, нали, това, което е от 3 години, забелязвам, че и доста мъже вече започват да бъркат това, което е ляво и дясно. Те не ги бъркат, пак казвам, нали, защото не го знаят, а от гледна точка на това, че не са се сблъсквали с няколко напрегнати ситуации, свързани на една спрямо друга. Това е следствие на, поне от моята гледна точка, нали, без да обиждам никой, следствие на младото поколение, което израсна с мобилните технологии, с телефоните, което вече навлезе доста активно. И забравят да мислят самоинициативно, а разчитат на самата технология. Да, тук не е технология, която да говори гласово зави наляво или зави надясно, или това е посоката. Просто все още си държим на старите традиции на хартияния носител. Другите шеги, които така прочетох, са, че сега следващата стъпка е да се напише на педалите газ, спирачка, съединител. Това обмислил ли си го? Не съм го обмислил, но за тази цел си има и така наречените автоматици. Който му е трудно да борави с трите педала, минава на автомати, който е само с два педала. Там е доста по-лесен за управление. Да, сега в колата се намира Михаил, който е бъдещ млад шофьор. Здравей! Как избра твой инструктор да бъде именно Милен? И искам наистина да признаеш, помагат ли ти надписите ляво и дясно? Ами с Милен се запознахме чрез мой контакт. За надписите определено в някои ситуации са ми помагали, но в повечето случаи аз се обърквам. Но това явно е мой кусов проблем, но надписите определено помагат в по-напечени ситуации, така го кажа. Какво определяш ти като напечена ситуация и кое ти е най-трудно всъщност в шофирането? Лично за мен ситуации, в които трябва да мисля за няколко неща и като нов курсист, това е трудно нещо и в началото, когато караш. И в случая надписите помагат. За мен най-трудното е да се съсредоточа както трябва, защото много бързо се някъде като се съсредоточа към една точка и другите неща ги забравя много бързо. Ето, значи не само на жените ни е трудно да мислим за няколко неща едновременно. Кой част ти е това? Ами, мисля, че е 28-ми час и края на месеца, живот и здраве, отивам на изпит. Чувстваш ли се готов? Ами, чувствам се, да.
Готов ли си за движението в София? Все по-натоварено, все повече задръствания, нарушения. И прави ли ти впечатление наистина сега, когато ти все още се обучаваш и си абсолютно длъжен да спазваш правилата? Спазват ли се правилата от другите участници? Ами, случва ми се да не се спазват. В такъв случай се паникьосвам, но на това се учи в момента да не се паникьосвам в такива ситуации. С движението в София мога да кажа, че съм готов, но това в само времето ще покажа. Купи ли си вече кола? Да, имам кола. Добре, пожелавам ти наистина безаварийно и успех първо на изпита. Сега се връщаме при Милен, с който ще си поговорим и малко по-сериозно, извън шегата. В момента 30 часа, доколкото разбрах, 31. Са необходими. 31. Но се предвижда увеличение, така ли е? Да, има такива коментари. От една страна е добре, но от друга страна всеки би посмял да каже, не, тези са прекалено много часове, тези, които са в момента 30 часа, са напълно достатъчно. Uh-huh. Това за всеки един водач е индивидуално. За един му стигат 30 часа, за друг му трябва 40. Така, последните новини в вашия бранш са, че се готви протест. И шофьорските курсове най-вероятно ще поскъпнат, и то с поне 300 лева, заради готвени промени, нови изисквания и наредби на автомобилната администрация. Запознат ли си? Какво е твоето мнение? Това с кой каква сума си определя цената на курса в момента, си го определя лично за себе си. Ако часовете от 31 поскъпнат, се увеличат на 41, съответно те се дигат с 30%. И рентабилно цената на шофьорски курс за всяка една школа би трябвало да се увеличи с 30%. Но не за всеки, пак казвам, за всеки това е различно. Всеки се определя цената на курса сам. Добре, от какво точно е породено недоволството ви? От това, че се увеличават часовете. Пак казваме, нали, за едни тези 30 часа са достатъчно, за други не са. Който не са му достатъчно часовете, съответно винаги никой инструктор не отказва човек на курсист да си закупи допълнителни часове. Това 2, 3, 5, 10 часа всеки преценява сам. А очаквате ли отлив все пак, ако това се случи, на желаещи? Със сигурност ще има някакъв отлив. Във връзка с тази пандемия, в момента работата драстично намалява, да ни кажа, наполовина спрямо миналата година, а съответно, ако се увеличи цената, сигурно ще падне и още отлива на курсисти. И не само на курсисти. Въобще като цяло работата в този бранш ще намаля. Спомена, че за някои 30 часа са достатъчни, и за някои не, но да ни кажеш, кои са най-честите грешки, които допускат младите шофьори на пътя, твоите наблюдения и въобще според теб трябва ли, примерно, наистина да карат известно време по-дълго с придружител, някакви мерки да се вземе против катастрофите? Това против катастрофите няма как да се бъде. Никой инструктор не учи своя курсист да не спазва правилата, да кара с превишена скорост, да употребяват всякакви упойващи вещества, то било алкохол или наркотици и всякакви други, да не ги изреждам. Всеки се стараем да спазваме правилата. Но това, че то от няколко години го има, човек да кара с придружител. Младите водачи имат 6 месеца допълнителен период да управляват с придружител, да могат да придобият още повече увереност, преди да излязат сами на пъти. Много ти благодаря, Милене. Това е от нас, колеги. Сега очаквам много нови желаещи, най-вече жени, разбира се. Ляво, дясно, виждате, скъпи дами. Написано си е. Милена, обратно към теб в студиото. Много ти благодаря, Гери. Аз имам едно ляво и друго ляво и едни реклами, които трябва да обявя, след което социална мрежа продължава.